свободата. Левски, българският апостол, апостолът на свободата. Силната личност, която все още не е намерила своя подобие. Достойният син на България с неизмерима смелост и незумим дух, който го правят безсмъртен за поколенията. Нашият идеал с революционен демократизъм, с качество на надминат организатор и стратег в национално-освободителната епоха. Символ на непреклонния и вечно търсещия човешки дух. Във всяко българско сърце живее споменът за него. Неуловимият дякон, човекът с най-чиста душа. Личност, която е нравствена мярка за българите и пример за човешко съвършенство. Представите на всеки българин той е урок по родолюбие, надежда и упование за всички жадуващи свобода българи. И днес той не е нужен. Върви заедно с нас настоящето и бъдещето. Времето е в нас и ние сме във времето. На 19 февруари ние прекланяме глави пред паметника на апостола, пред подвига и саможертвата на един от най-преданите и честни синове на България. В преклон пред паметта му ще изслушаме стихотворение, рецитирано от Делия Даскалова, 5 А клас. Карлово на край градчето, син очакван се родил. Бързо расно момчето, кръстено с любов Васил. Дякона от манастира, тръгнал по света широк. Трудният ти път не спира и след твоя лъвски скок. Ти, апостоле бездомен, миг покой не пожела. Неуморен, храбър, скромен, вдигна градове, села. И умря за свободата на народа мъченик, но остана жив в сърцата българин най-велик. Приветстваме всички с добре дошли на днешното тържество, посветено на патрона на нашето училище. Уважаеми ученици, учители, приятели, нека поздравим и гостите ни, които са тук, за да споделят празника с нас. Това са госпожа Надежда Василева, главен експерт в дирекция Спорт за всички и спорт за участие при Министерството на спорта. Господин Иван Запрянов, началник на отдел младежки дейности и спорт в община Пловдив. Госпожа Милена Станева, началник отдел образование, екология и култура в район Западен. Госпожа Елена Георгиева, заместник кмет район Западен. Господин Асен Златев, олимпийски шампион през 1970 година. Госпожа Петя Чулакова, световен шампион по повързана гимнастика през 1980 година. Госпожа Наталия Моравенова, треньор на гимнастичката Мария Петрова. Борис Халачев, менеджер. Госпожа Кремена Стойкова, старши инспектор в детското педагогическо стая към второ районно полицейско управление на Пловдив. Господин Дойко Иванов, инспектор в детска педагогическа стая към второ районно полицейско управление. Господин Владислав Баръмски, член на Обществения съвет. Ания Танасова, представител на първия випуск. На 18 февруари 2024 година се навършват 151 години от безсмъртието на апостола.
Чествайки нашият патронен празник, нека да се изправим на крака и да си изпълним идеалите на дякона. Сила и вдъхновение за всеки от нас. На крака да посрещнем знамето на спортно училище Васил Левски. Моля, станете. За посрещане на знамето на спортно училище мирно! Химнът на спортно училище ще чуем в изпълнение на вокална група Метроном с ръководител Милена Тускова. Нека всички ни пригласим. Свободно! Моля, седнете! Ще пазим скъпото име, ще го носим с чест в сърцата ни. Неговият огън ще гори в душите ни, ще пазим завета му велик навек. Бих искала да поканя директор на спортно училище Васил Левски, град Ботев, госпожа Генова, за приветствие към ученици и гости. Скъпи ученици, уважаеми колеги, гости! По традиция днес отбелязваме патронния празник на училището. В този ден отдаваме преди всичко признателността си за делото и идеите на нашия патрон, апостола на свободата Васил Левски.
Защото Васил Левски е велик със своя висок морал, със своята смелост, с всеотдайността си към отечеството и стремежа си към свобода. Защото дни като този ни напомнят, че българският дух има сила да преодолее всяко препятствие, да прескача всяка трудност. А всички ние знаем, че няма как да се стигне до шампионската стълбица без всеотдайност, отдаденост, труд и смелост. Но никога не трябва да забравяме, че големият спортист е модел за подражание и затова той трябва да е пример и в живота, и в ежедневието си, и да спазва принципите на олимпизма, завещанието на апостола. Ето защо точно днес ние награждаваме най-успелите през миналата година наши спортисти, треньори, учители, възпитатели, достойни да бъдат лице на нашето училище, носещо 75 години слава. Драги ученици, бъдете здрави, целеустремени, покорявайте нови житейски, образователни и спортни върхове. Мечтайте, бъдете вдъхновени. Уважаеми колеги, вие не сте просто учители, вие сте днешните апостоли на знанието. Благодаря ви за вашето величие в делника. Продължавайте да осветявате пътя на най-ценното – децата, които имат нужда от вашите знания, умения, подкрепата и обещания. Бъдете все така дръзки в обучението и не забравяйте, че хората с цели успяват, защото знаят на къде вървят. Уважаеми родители, гости, партньори, благодаря ви за подкрепата и за доверието. Без вас нашата работа няма да е пълноценна. Вие сте опората, от която имаме нужда, за да успяваме. Честит празник, чрез спорт към успех! Даваме думата и на господин Иван Запрянов, началник отдел младежки дейности и спорт община Пловдив. Мили ученици, скъпи преподаватели, аз много мога да говоря за спортното училище, тъй като съм го завършил. Мога да ви кажа много неща, но ще бъда по-кратък и ще ви кажа най-важните. Ние имаме най-хубавото спортно училище в държавата. Имаме най-добрата база. Имаме най-добрите преподаватели и треньори. Спортното училище, освен че ни прави шампиони, ни изгражда като личности, което ни помага през целия живот. Бъдете горди, тренирайте и побеждавайте. Благодаря ви. Нека поканим и господин Асен Златев да каже някакво дума. Здравейте, колеги и колежки, уважаеми гости. Аз не знаех, че ще се изказвам, но няколко приказки може да се каже на тази дата, на която се възпоменува гибелта на един наш великан в българщината и освобождението на България, без които хора ние нямаше да имаме сега държава. Към вас искам да се обърна с пожелание да следвате неговия път, доколкото е възможно, и примера, който патрона на училището е дал, да бъде за вас като един път, по който да вървите към оползотворяване на времето си тук и постигане на резултати, с които ще победите съперниците си в международни, световни, европейски и олимпиади състезания.
На добър час, успешна по-нататъчна година и успешна работа на всички. Поздравителен адрес от район Западен. От името на районната администрация на Западен е удоволствие да поздравим директор Рушка Генова, учителите и учениците на спортно училище Васил Левски по повод патронния празник на училището. То е едно специално събитие, на което си спомняме за и до днес актуалните завети на Васил Левски. Апостолът на свободата ни учи как да обичаме България и неговите уроци са най-чистата форма за патриотизъм. Не случайно в училището се възпитават ценностите на олимпийския дух, висок морал, честна игра, родолюбие, постоянство и упоритост. Вярвам, че тези млади хора ще прославят България и ще имаме много поводи за гордост и сълзи в очите от техните спортни постижения. Следвайки уроците на Васил Левски, всички ние ще сбъднем неговия идеал за чиста и свята република. С уважение, Елена Георгиева. По традиция, всяка година биват отличавани най-заслужилите учители, възпитатели, учители по спорт и спортисти. Имаме удоволствието да ви ги представим. Те ще получат своите награди. Димитър Дончев, вдигане на тежести. На 10-то място се нарежда На 10-то място се нарежда състезателят Димитър Дончев, класирал се на 5-то място на Европейско първенство по вдигане на тежести в Молдова, дисциплини след свърване, изтласкване и добри за кадети до 17 години и изключител от спортната спорта Борислав Налбатов. Наградата връчва господин Асен Златев и госпожа Рушка Генова, директор на училището. Наградата връчва госпожа Елена Георгиева и госпожа Рушка Генова. Наградата на нейните книжки ще получи дъщеря и Флорена Ангелова. спортна гимнастика.
медал на Балканско първенство в Истанбул, проведено в периода 2023 година. Треньор на първенеца на Балканите е Радослав Данилов. На шесто място са Виктория Коева, Маргарита Гунчева, Мария Габриел Миличевич, Ива Дудова, Йоана Докова, волейбол. Награда се връчва госпожа Надежда Василева и госпожа Крушка Динова. Великолепната петорка волейболистки с треньор Миглена Стрезова заемат шестата позиция като бронзови медалистки от България.